ред старче и още викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. Може би за това, че къщи беше традиция, ние двамата с баща ми бяхме нещо като синя коалиция. От малък съм си лескарче и още викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. С тях пияни от радост ликуваха стадионите. Ех, такава игра правят само шампионите. Шафинти разколена, агуни страшен удар от волена бол. Левски вкарва гол. Левски рок-н-рол. Левски рок-н-рол. Левски вкарва гол. След гол. Здравейте, левскари! Вие сте с трибуна Левски, а днес наш гост ще бъде любимецът на синята публика, на сектор Б и на всички левскари от близкото минало, не толкова далечно, Влади Гаджев. Здрасти, Влади! Здрасти, здрасти, Марто, привет на всички зрители! Добър вечер на всички зрители на трибуна Левски от мен. Ми така, преди най-важния матч, може би за Левски в последните години не сме играли с толкова сериозен опонент. Е време да си поговорим с Влади Гаджев, да ни разкаже за неговото любопитно минало, свързано с Левски настояще, защото съм сигурен, че Влади е един от хората със синя кръв, които не пропускат, а и от изявите му в телевизионния ефир виждаме, че се справя доста добре с анализите, посветени на Левски, така че мисля, че не си се отдалечил толкова време, въпреки че от доста време не си в Левски, не си се отдалечил по никакъв начин от клуба. Ами не съм следа, постоянно следа изявите, дали ще коментирам с приятели, дали ще се чувам с някой, който играе в Левски. Така, макар че не ходя често на стадиона, съм достатъчно близо, за да знам какво се случва и така, за да искам отбора да продължава да върви в възходящата линия, в която върви последно време.
Ние така още в началото започнахме за сегашната ситуация, но сега ще те върна малко назад във времето. А всички знаем, че си юноша на Левски и то от много ранна детска възраст. Разкажи ни на колко години започна да тренираш футбол, как реши да отидеш в детско-юношеската школа на Левски и всичко най-интересно до първият ти престой на Герена. Истината е, че първият клуб, който започнах да тренирам, беше именно Левски, макар че не съм родом от София, от Пазарджик. В Пазарджик не съм тренирал, макар че по цял ден бях на стадиона покрай баща ми, който тогава беше футболист, и топката де факто беше с мен през цялото денонощие, само може би докато спях не я ритах. Така че от малък съм закърмен с идеята да стана футболист. И така се случи, че на 13 годишна възраст започнах да играя и организирам футбол. Отидох, както е редно, на проби в школата на Левски, минах съответните тестове, треньора ме хареса и така всъщност се оказах в Левски. Това на колко години беше, ако си спомнеш? На 13 годишна възраст, малко късно за днешните деца, тъй като те почват доста по-ранна детска възраст, но пък имах и така малко късмет да се каже, че успях да стигна до школата на Левски, да ме приемат, за да може след това всичко, което се случи, да бъде факт. А помниш ли кой ти беше първия треньор в отбора? Абсолютно да, Петър Ковачев. Петър Ковачев ми беше треньор, той беше човека, който ме взе. Човека, който започна да ме пуска от самото начало, защото тогава нямаше както сега футбол 7, футбол 9, ние почвахме футбол 11. И от самото начало започнах да играя, като мога да кажа, че от моя набор имаше така доста футболисти, които някои от тях играха в Левски, други пък играха и така професионален футбол, така че смея да твърда, че бяхме един от добрите набори тогава за Левски. Някой известен съотборник, който след това пробива в мъжкия футбол от това време? Те са няколко. Евелин Попов е един, Николай Димитров, Хичо, Бошката Митрев, който в момента е в щаба на Николай Костов, Мартин Кавдански, който играе във Враца. Имаше и други момчета, Атанас Чепилов, който тогава така беше доста изявен млад футболист, който замина в Динамо Киев. Може би пропускам Цветан Димитров, който също има пази няколко мача на Левски. И други момчета, които пък нали, нямаха възможността да играят първи отбор на Левски, но пък играха професионален футбол. А ти още в детска ранна футболна възраст, като халф ли се подвизаваш или имаш и друга позиция? Ами подвизавах се в началото първите няколко мача като крило, макар че аз не знам треньора каква скорост видя в моите действия, не съм от най-бързите футболисти, но в крайна сметка после се преквалифицирах на халф, на футболист зад нападателя и вече следващите, да кажем, първите 2-3 мача изиграх като крило, тъй като нямаше много място, ако трябва да бъда честен, но пък си го извоювах още с първите мачове си извоювах място в отбора. Даже първия мач играхме срещу Левски Раковски, няма да забравя, победихме 1-0 с мой гол, втори мач дерби, 2 гола, бихме 5-0 и така нещата тръгнаха много-много добре още от самото ми начало. След тези хубави години, които ти споменаваш и изяви, как се стигна до преминаването ти в гръцкия Панатинайкос, ако не се лъжа, ти се преместваш още като юноша в този отбор и в Гърция? Как така млад футболист, защото ти си бил на колко години, ако не се лъжи? 16-17? На 16, да, 16,5. Да, решава да предприеме толкова сериозна посока на развитие в съвсем друга държава и така нататък. Истината е, че имах предложение от Динамо Киев. Аз бях една седмица в Киев, тренирайки с Динамо. Тогава Танас Чепилов беше там, искаха да вземат и мен, но след една седмица престой там се отказах и се върнах обратно. Седях още малко в школата на Левски. Ходихме на един турнир лятото в Гърция. Играхме срещу три гръцки отбора, с които спечелихме и реално спечелихме турнира, макар и малко отбори, които участваха. И тогава Томас Лавчис явно имаше контакти всъщност с отбора на Панатинайкос и в един момент така се свърза с моите родители, тъй като майка ми беше в Гърция и нещата станаха доста по-лесно, отколкото доста лесно случиха нещата в този момент, защото тогава не беше такава практика млади футболисти да заминават толкова рано, искаха се документи и така нататък, беше доста по-сложно от сега.
И в крайна сметка се съгласих да отида. Беше огромно предизвикателство, но пък сметнах за нужно, че това е една крачка напред в моята кариера и се оказах прав всъщност. Тъй като там се доразвих доста и след това вече имах възможността отново да се върна в Левски, вече с друг статут на футболист, който е готов за първи отбор. Защото ако бях останал в школата, не се знаеше точно как щяха да се развият нещата с мен. Разкажи ми малко повече за обстановката в Гърция. Там започваш в Панатинайко, след това имаш престой една или две години, след това отиваш в друг отбор и играеш под наем. Как беше в Гърция? Ами първите няколко месеца бяха изключително трудни, тъй като не знаех език. Английския ми беше катастрофален, за гръцкия да не говорим. Беше ми изключително трудно, но слава Богу успях бързо да науча гръцки език, покрай гръцки, така и покрай чужденците, които имаше първи отбор, почнах да уча английски, което в един момент вече спомогна за моето по-бързо приобщаване към отбора. Започнах във втори отбор в началото, с който станахме и шампиони на вторите отбори на страната, тъй като там отбора, с който играе първи отбор, де-факто ние играехме два дни по-късно срещу същия съперник. Така че беше доста силно първенство. Изкарах една година, тренирайки и играйки във втори отбор, след което ме качиха в първи отбор. Тогавашен треньор ни беше Алберто Малезани, италянец. Печели купата на УЕФА с Парма. Доста сериозен треньор. В интерес на истина, той доста ме харесваше, но футболистите, които бяха на моя пост, Флавио Консейсао, идвайки от Реал Мадрид, Игор Бишчен, идвайки от Ливърпул, с който спечели кеш, шанса за мен беше изключително малък да играя. Влезнах няколко мача в групата на първи отбор, но така и не записах минута. И в интерес на истината, още на зимата исках да сме на отбора и да отида да играя под наем. За съжаление, от клуба не ме пуснаха, искаха да остана до края на сезона с идеята да ми дадат шанс, но не се случиха нещата и вече на лятото бях убеден, че искам да отида да играя дори в отбор от Б група, както и се случи, заминах да играя за Левадия Кос. Отбор с който така спечелихме промоция, в който играех сравнително редовно за 18 годишен младеж. Играх сравнително редовно, някъде около 26-7 мача изиграх. Така че това беше добър престой за мен. Така, пречупвайки се, играйки и по-различен футбол, мъжки футбол. Така че това беше плюс, след което трябваше да остана още една година в Левадия Кос, тъй като влезнахме. Вече шанса за мен да се върна в Панатинайкос беше почти нулев. Исках да остана да игра в Левадия Кос. Двата клуба не се разбраха, за съжаление, и трябваше да се преместя в Офи, на Крит. Доста странна ситуация беше там, тъй като двата клуба са близки един с друг и ръководството си направиха трансфера без знанието на треньора. Така че първите ми няколко дни там бяха доста интересни. Треньор беше Райнер Маурер, германец. Неочаквано и за него се случи този трансфер, но както казах, аз сам си извоювах в един момент да започна да играя на позицията, забележете, десен крайен защитник. Ами, това беше единствената свободна позиция, на която можех да играя, тъй като отивайки като халф, първи капитан на отбора беше единия халф, втори капитан беше другия халф, двама изключителни футболисти за това време. Зад нападателя имахме един сърбин, Горан Друлич, който беше фантастичен футболист и просто шанса да започна в тази конфигурация беше много труден самото начало и треньорът ми предложи да играм позицията десен бек. Играх два мача в интерес на истината, но до там после му казах, че това не е моята позиция и по-добре да се държа резерва и да се боря за мястото си. Идва и момента, в който се завръщаш в любимия отбор, но преди да разкаже за него, кой те потърси, как се случи това завръщане. Сме подготвили един клип за всички левскари, които да си припомним за прекрасните моменти, които Владимир Гаджев остави с синята фанелка и за всички малки левскари, които ми наблюдават и нямат толкова ярък спомен от твоите красиви попадения. Успя да се пребори. Атаката на Левски.
Абе, човек, ти имаш ли гол от някакъв нормален такъв от 10 метра да я вкараш? Имам и такива. Малко са, но... На тренировка, сигурно. Има ги, имам ги няколко са, но... Това беше едно от най-силните така, качества, които притежавах съответно удар отдалеч, така че нямаше как да не го използвам. Добре, връщаме се назад в разговора ни и преминаването ти в Левски от гръцкия Панатинайкос. Как се стигна, кой ти се обади от ръководството на клуба и чуде ли се много за оферта дали да приемаш? Тогава работех с Емил Данчев. Той беше от хората, които ми се обади един ден и ми каза, че има интерес от страна на Станимир Стоилов и Наско Сираков, за да се върна в Левски. При което аз му казах, че съм готов и съм съгласен. Това е момента и усетих, че тогава е момента, в който да се върна в любимия си клуб. Макар, че тръгването ми като юноша от Левски не бе прието особено добре от хората, които споменах. Но все пак... Може би те бяха решили да ми дадат шанс. За мое нещастие се случи така, че те напуснаха клуба след този злополучен за нас сезон. Като отбора бе поет от Виливотов тогава и Антони Здравков. След това Антони Здравков беше човека, който ми се обади и ме покани на среща след края на шампионата. Срещнахме се аз, той и Виливотов. Боримиров тогава беше спортен директор. И се разбрахме в интерес на истината. Просто им казах да се разберат с Панатинайкос, тъй като имах договор. И това беше по-трудната задача да се разберат клуб, отколкото аз да преговарям с Левски. За мое щастие, нещата и там се развиха добре. Панатинайкос ме преотстъпи за един сезон, така че нещата случиха изключително позитивно за мен в този момент. Връщането ти на Герена, аз спомня. Това не знам дали ти беше и първият матч с Бате Борисов в реванша и ако не се лъжа, централен защитник ли те пуснаха да играеш или помета ми? Не, първият ми матч беше в Сандански, в който Виливотов ме смени още на повремето. Вторият ни матч, т.е. първият с Бате Борисов не бях в групата. Тогава по това време имаше дублиращи отбори. Да, помня. Тогава пак си отложихме мача преди реванш с Бате, пътувахме за Пловдив, играйки с Ботев в дублиращите отбори. Бяхме 7-8 човека от първи отбор, в които трябваше да вземем участие с треньор Бисер Хаздай. Тогава той ме извика в автобуса и ми каза, ако днес се представиш добре, аз ти гарантирам, че на реванш ти ще бъдеш титуляр. Аз се засмях и изобщо не го приехме сериозно в интерес на истината, при положение, че в предния матч не бях групата, пък нали, в реванша и то толкова решаващ и важен матч, нали, да бъда титуляр, не го взех на сериозно. Матча го стартирахме ужасно, но по времето беше страшно в нашите съблекавания. Падахме 2-0. Пак имаше така изказване от подобен тип от Бисер Хаздай. Покажете и някой от ваши игра титуляри. Не знам това какво промени и честно казвам, до 60-та минута на второто по време резултата беше 2-4 с един мой гол и две асистенции и нещата се развиха добре. И в интерес наистина той се оказа прав на реванш, аз бях титуляр. А като халф ли започне ли? Като халф. Добре. Като халф. Емил Велев ме извика преди мача и ми зададе много интересен въпрос, готов ли си. Не знам да има футболист, който да не е готов за такива мачове, без значение от възрастта. Ти тогава вкара между другото новия гол, пак отдалеч. Това ти беше първото попадение, така, което... Но, за съжаление, това не се оказа достатъчно. Ние изпуснахме и там, и тук в София страшно много положения. Но... Ами, в София със сигурност изпуснахме много повече, отколкото там. Да. Макар, че играхме с човек повече, имахме ситуации, но нямахме чак толкова много положение. Аз също имах един-два удара, една града, за съжаление. Не можахме да елиминираме отбора на Бате, макар, че първият матч трябваше да свърши поне с 3 гола разлика в наша полза. Ами, да се надяваме, че това, което ни е взел Господ, утре може и да ни го върне с леко намигване. Въпреки така лошия сезон, който започнахме под ръководството на Вили Вуцов и Емил Велев, защото Емил Велев беше треньор на реванш, ако не се лъжа, срещу Бата Борисов, да, ти сам спомена, че той те е извикал. Отбора се съвзе по средата на сезона, въпреки много лошото начало и стана шампион. А стана шампион именно с твой гол.
Разкажи ни малко повече за този сезон. Истината е, че бяхме доста разочаровани, доста колебливи. Да, отпаднахме от Бате, но след това отпаднахме от Жилина и то като домакин. Сезона нямаше как да стартира по-кошмарно, но слава богу, по това време имахме много изявени и силни фигури в нашия отбор, които спомогнаха на нас, по-младите, да надигнем глава и да се преборим до края, за да може да станем шампиони. И именно с тяхното участие и с техния хъс, който предадоха и на нас, ние се умяхме да излезем от наистина много критична и трудна ситуация и в края триумфирахме. Визирайки тези фигури, те са ясни. Георги Иванов, Христо Йолов се върна на полусезона зимата, Георги Петков на вратата. Имахме и тогава и Живко Миланов, който вече беше започнал да играе. Имахме и много футболисти, бразилците Жуазиньо и Зе Суареш, Рабек в защита, Лусио Вагнер, Веско Мине. В смисъл имаше хора, които бяха и от предния отбор и с новодишлите, които Левски привлече тогава. Съумяхме наистина да се съберем и така и с помощта, както казах, на най-опитните и хората, които ни водеха всяка една битка, ние съумяхме накрая да триумфираме. Естествено, че имахме нужда и от малко късмет в някои мачове. Тогава късмета беше на наша страна и спечелих. Разкажи някоя интересна случка от съблекалнята по време на шампионската титула. Емил Велев, аз го познавам лично, бил ни е гост в Трибуна Левски тук, примерно от час и половина епизод, ти час и 40 минути мога да хълцачи да ревеш от смях. Но просто той си е такъв. Разкажи за някакъв напечен момент, който той по някакъв начин ви от... с думите и реч... и нещата, които ви е казал, ви е отпускал нещо, като идва на Прима Виста. Емил Велев беше от хората, които умееше и знаеше как да балансира отбора и кога да ни забавлява буквално и да ни отпусне така, че да може да бъдем фокусирани върху мача и да не изпитваме напрежение. Някакси това го умееше много добре. Кога трябваше да тренираме, естествено тренирахме, но имаше много ситуации, в които нещата така ги казваше, че те хем са сериозни, но хем будят и така настроение и смях сред нас. По този начин той предаваше неговите изречения. Точно за конкретна случка, сега не ми идва нищо на примависта, но се умя да не обедини. Знаете го, всички го знаят, че Емил Велев е голям купондия. Доста често ни се случваше да правим така организирани събития отбора и да посещаваме различни не нощни заведения, но ресторанти, да кажем, и там беше много забавно. А да, сега като казах за ресторанти, се сетих за една случка, бяхме на Веселото село, ако не се лъжа. Банкет, събиране на отбора, дали е било след матч, не мога точно да се сетя, но понеже той имаше един зъб, който не знам дали ви го е показал това номери на вас. В един момент си свали зъба и си сложи хляб вместо зъба и почна да се смее. Но всъщност той хляб падна и де-факто остана без един зъб. Това е Емил Велев, смисъл. Те може би са много, но... Те може би са много историите, но... Имаше от труда, като преди да излезна, но айде Соколи, айде... Имаше някакви такива негови сизблици, които типично в негов стил така взривяха обстановката и някакси това ни зареждаше и същевременно ни караше да бъдем спокойни по време на матча. Отбора стана гол, шампион именно с твое попадение в двобоя с Миньор Перник. Да ти кажа честно, аз този гол не го видях. Бях в сектор Б на двобоя и точно по времето запалиха едни димки от военните. Цяло второ по време сектора пушеше буквално и не се виждаше нищо. И по едно време в 80-та минута гледам таблото един на един. А 25 минути гледам двобоя и си мисля, че падам и проверявам съответно Литекс какво прави с ЦСКА, нали, защото те бяха прекия конкурент в този двобой. Разкажи малко повече за тези удари отдалеч. Имаш страхотен удар, това е ясно, нали, но кога така почувства, че можеш да вкарваш такива попадения? Почувствах го още на 7 годишна възраст, в интерес на истината.
Тъй като баща ми играше в Хасково и първи клас аз се учих в Хасково. Те тогава бяха в Б-група, съответно като не бях на училище, бях горе на стадиона. Треньор на баща ми беше Джони Велинов, който също искаше да ме праща в, школа, в школата на ЦСКА, но беше твърдо отказано. Та, по темата, двамата му синове, не знам дали всички са запознати, те бяха вратари. Двамата му синове също бяха в Хасково и те докато тренираха, аз ги слагах на вратата и им биех удари. Истината беше, че още тогава разбрах, че това ще е най-силните ми черти в футбола, именно ударите, защото рядко пропусках. Те постоянно плачеха. За мое съжаление, така в професионалните ми години не можах да. Нямах възможността да вкарам гол срещу ЦСКА, но крайна сметка така е било описано. Така че още тогава разбрах, че притежавам добър, силен и насочен удар и когато имах възможност, винаги се възползвах от това нещо. Понеже аз съм играл футбол и аз примерно съм отбелязвал такива голове и някой път просто още преди да ритна топката, знам, че ще влезне. Изпитвал ли си го това чувство? Абсолютно. Сещаш ли се за някой такъв гол, който просто знаеш преди да ритнеш, че топката е вътре? Между другото, вие го показахте, един от тези голове беше срещу Литекс. С левия крак. Макар че беше с левия крак, да, това беше удар, в който бях сигурен, че може би защото направих удар със слабия си крак, но начинът по който усетих самия удар, бях сигурен, че топката ще влезе. Другият такъв случай е с Спартак Търнава. На този гол с Литекс аз бях с чупен крак между другото и бях с патерици. На масата, холната маса имаше едно стъкло и аз при гол от толкова нямаше какво да фърлях, хвърлих патерица, тя падна върху стъклото и всичко замина между другото. С това си го спомням този твой гол. Не бях на стадиона, но пък изживяването беше много готино, защото тогава мисля, че Райков отбеляза също гол, ако не се лъжи в този гол. Да, ние ги поведохме 2-0 още първото по време и второто по време ни изравниха в рамките на 6-7 минути от нищото. И накрая това беше за 3-2, ако не се лъжи. Да, накрая беше за 3-2. Ми те моите голове не са много чести, но пък са се в такива сублимни моменти. И затова може би така хората си ги спомнят повече. Добре, направи много силни сезони. След това последва един много силен и запомня се сезон в Европа, именно с един от тези голове, които пуснахме на Лил, които отбеляза. Тогава вече в отбора имаше нови фигури, като Гара Дембеле. Разкажи малко повече за този отбор, за Ясен Петров, като наставник на отбора. Истината е, че след като станахме шампиони, започвайки от квалификационните кръгове на Шампионска лига, се случиха катаклизми в нашия отбор. Емил Велев и Боремиров бяха сменени. Георги Иванов тогава стана спортен директор с треньор Радко Достанич. И тъй като ние имахме строго изграден план, подготвителен, как да се готвим, съответно как да се натоварваме, защото периода беше изключително кратък между мачовете. Нямахме достатъчно време да правим класическа подготовка. При смяната на Емил Велев с Радко Достанич се случиха някои неща, като един нов треньор и по-специално идвайки от Сърбия. Първото нещо, което каза съвлекаванията е: момци, не сте спремани. Това означаваше, че Господа ни е на помощ. Между мачовете той ни уби. В интерес на истината, правихме между мачовете подготовка, ама истинска подготовка, което мисъл, просто нямаше как да издържим на това темпо и за мое огромно съжаление аз изгърмях с контузията, която претърпях, скъсах предна кръстна връзка и менискус между двата мача с Баку. Играхме за суперкупата. Целта беше аз с Армов да си разделим по едно по време, но за зла участ така претърпях много тежка контузия. Много тежък сезон. Върнах се 7-8 месеца по-късно. Слава Богу, накрая се умяхме да се класираме за Лига Европа. И след това вече нещата са ясни на абсолютно всички. Георги Иванов взе Ясен Петров за треньор. Правейки изключително добра селекция, може би ако изключим последните година и половина-две в Левски, в която се направи изключително силна и стабилна селекция от наистина класни и добри футболисти, може би тогава е бил последния път, в който така се направи изключително силна и качествена селекция.
привличането и на Дъсли Милдер, и на Сержиньо Грин до някъде. Гарат Дембеле е ясен, макар че от него най-малко очаквахме да вкарва голова, в интерес на истината. Тъй като, ами 6 месеца го следиме, все пак го следиме българско първенство и гледахме в Окополис, макар и тогава да играеше крило, нали не очаквахме, че Гарат Дембеле ще ни носи на гръб цял сезон. Той имаше някаква куца статистика, примерно от 11 до боя имаше 3 или 4 гола в окото, нещо от сорта. Абсолютно, нали, пак с особеността, че тогава знаехме, че играе крило. Слабо химията между футболист и тренер се получи изключително бързо и още на подготвителния лагер в Австрия се личеше, че ние ще направим много силен отбор. Още тогава в контролните матчове, последния ни матч в контролите, мисля, че беше с Австрия-Виена, който направихме 1-1 или 2-1, или не биха, не си спомням, но футбол, който показахме тогава, беше страхотен. И ни беше ясно на всички, че ще направим силна година. Слава Богу, нещата тръгнаха още с първия кръг срещу Дъндолк и тогава, когато играта на Левски тръгне и феновете се завърнат на стадиона, трудно някой може да ни спре. Така че направиха се, създавахме и страхотен колектив и нещата си вървяха от само себе си. За съжаление, тогава също нямаше много дълга скамейка, както е и сега. Ако си спомнят един матч в Ловеч, не наказаха мене и Дарко за 3-4 матча. Не. Тогава Литек бяха силния, как да кажа? Силния Лудогорец. Силните на деня, да. В Ловеч се играеше брутално. Матча почна и точно на 8-та секунда разбрах, че този матч, ако го биеме, ние ще сме герои, честно казано. Още с биенето на центъра, подаването на топката към Дарко, Берберович имаше един футболист в Литекс, шпагат класически с двата крака, малко под коляното. В първия момент съдята изобщо Станислав Тодоров, няма да забравя никога, даже не даде и фал, им беше ясно, че този мач, ако го вземе, ще е цяло чудо. И в крайна сметка не успяхме да го вземем, макар че поведохме 0-0, не успяхме и тогава наказаха мен и Дарко за мене за 3 мача, него за 2. И за съжаление се отслабихме доста в онзи период и загубихме лесни точки. Иначе според мен категорично бяхме най-силният отбор в първенството и нямаше да е незаслужено да станем шампиони накрая. Да, ако не бъркам, ние тогава имахме, нали, шанс беше до предпоследния кръг се играеше и ги бихме 2-0 или 2-1. Мисля, че 2-0 ги бихме на Герена в едно облачно време. Мисля, че ти дори вкара в този матч, ако не се лъжи. Не, аз цели града и гара тази вкара. Гара добави, да, гара и после Дани Младенов, ако не се лъжи. Дани Младенов също или я подаде на Йов Дани Младенов, а останаха накрая двама срещу вратаря и да. Мисля, че Дани я даде на Йов или обратното. Истината е, че ние пролетния полусезон загубихме от ЦСКА на Герена и направихме 0-0 с Миньор в Перник и спечелихме 13 мача. 13 победи. Не знам в друго първенство кой отбор не би станал шампион, честно казвам. Просто нямаше шанс. Но за съжаление, значи, никога няма да забравя, когато станахме шампиони на стадион Овче Купел. Почти станахме шампиони. Идея беше една брутална жега. Мисля, че Зе Суареш ли, Дарко ли вкара топката. Бихме 1-0. И тогава с бащата на един приятел, който ни водеше по мачовете, тъй като бяхме по-малки, и той ми каза, абе, чух от едно место, че Литекс следващите 2 години ще станат шампиони. Викам, бе, къв Литекс, как Литекс ще станат шампиони? В смисъл, то беше по тия времена. Или Левски ще е шампион, или уния от Борисовата градина, нали? Рядко така, но се случваше и това. Викам, как тия ще станат 2 години при толкова силен Левски, уния ще станат шампион 2 години. Обаче, в крайна сметка, се оказа прав човек. Ами, сега как да го оборим? То няма оборване. Абсолютно. Истината е, че страшно много неща се говорят в България. Честно казано, не знам кои са истина и кои не е. Знам за престоя ми в Левски кои неща са истина и кои не са, със сигурност, защото съм пряк свидетел на случващото се и нещата съм ги живял и ги знам как са. Най-вероятно е да има и такива неща. Не го изключвам като вариант. Ами, ти сам каза за този матч и за такива двубои, които просто започва матч и ти знаеш, че този двубой много трудно ще го спечелиш.
Ами в Ловеч се свиреше така, ако си спомнят всички матча за купата, който ни отстраниха. Нали? Това беше в Дуспи, ако не се лъжи матча за купата. Не, биха ни в продължение. Това беше последния престой в Левски, биха ни в продължение, отмениха ми гол. То тогава беше тази засада, да, която ти свираха. Ти в този матч игра централен нападател. Да. Ако не се лъжи, беше точно той в треньор, да. Два мача да, подред. Леле, тогава направо, леле, поудях човек. Майко, ужас, леле, тогава стана боя с полицията. Бях един от хората, не се гордея, ама просто не издържах, особено тогава сприли, ако не Десподов ни вкара в продължението, дойде нещо, жестикулира там, поудях направо. Беше един 8 декември, никой няма забрав. Ами да, в смисъл, незаслужено загубихте. Загубихме, ние цял матч ги мачкахме и за мое огромно съжаление, стоих ме замини, не знам по каква причина, някакво неразбирателство се беше получило, макар че аз се върнах след контузия реално, тъй като последният ми престой в Левски беше много интересен. Стойчо Стоев, по моя информация, не е бил много съгласен да ме привлече. Георги Иванов беше спортен директор, но в крайна сметка се разбрахме, тъй като пък аз имах и други взаимоотношения с руски клуб. Само че пък нямах право да игра до зимата, трябваше някъде да отида да игра и така реално си бяхме взаимно полезни с Левски. Гонзо ми се обади и така разбрахме се изключително бързо, просто да си бъдем взаимно полезни, ако се наложи в един момент да влезна и да помогне на отбора. Това беше идеята, на мен ми трябваше само да тренирам. Макар че Стойчо той е бил леко против, после се съгласи, аз го убедих много лесно. Тъй като наистина, аз му казах, че наистина нямам претенция. Ако той прецени, че аз не съм в добро състояние, че аз не тренирам добре, не игра добре, аз няма да имам претенции да играя. Мисъл, моята цел беше да тренирам и ако треньора прецени, че има нужда от мен в даден матч, може да разчита на мен на 100%. И по закона на Мърфи се наложи още в първия матч срещу Берое да влезна да играя на 10 тренировки, което пак последва същия въпрос като на Емил Велев. Готов ли си? Аджиба не съм готов, но съм готов да играя, колко ще издържа. Само Господ може да знае. Аз няма как да ти кажа дали ще са 50, 70, 90 минути. Нямам представа, но ако ти искаш аз да игра от първата минута, аз ще игра от първата минута и каквото ще да става. Имахме проблеми тогава с болни контузини и се наложи още в този матч да игра и поех риска в интерес на истината. За следващите 7 дни изиграх 3 мача, като един от тях беше продължение и Дуспи за купата. И то няма как. Мускулите просто не ми издържаха и получих много тежка контузия, скъсване отзад на бедрото и реално 5 месеца и половина бях в лазарета за моя зла участ. Контузите ми преследваха. Да се върнем малко на по-приятна тема. Мачовете в евротурнирите, гола срещу Лил. Какво си спомнеш в този момент? Първото не е, аз гола съм гледал много пъти в интерес на истината. И не само него, а много от мачовете съм гледал дори. Тъй като ми навяват хубави спомени. Страшно много исках да игра в тези мачове. Тъй като предишната година, поради контузията, която имах, аз пропуснах всички мачове в евротурнирите и някакси не можах да усета от магията. И много исках да започна да игра в евротурнирите и да покажа себе си, естествено. Макар че играх всички мачове в квалификационните кръгове, даже на матча с АИК като гости ми беше първият матч като капитан на Левски. Христо Йов беше контузен, Георги Петков се разболя внезапно преди мача с висока температура и се наложи Божидар Митрев да вади кестените от огъня. И това ми беше първият матч като капитан на Левски, който няма да забравя. Изключително слаб матч от наша страна. Благодарение на Бошката Митрев оцеляхме 0-0. Играхме изключително слабо там, макар че втория матч пък той допусна грешка, ние му се реванширахме за това пък, което той направи седмица по-рано. И обърнахме отбора на ЕИК и мотивацията и желанието в мен бяха огромни да играя в групите. За зла участ, 2 дни преди матч с Гент, на тренировка, получих контузия в прасеца, която се опитах да спестя. И смисъл да си замълча и да продължа да тренирам, но хората от медицинския екип се усетиха.
видяха, че нещо не е наред. Тогава ходехме два дни преди матч на лагер, горе в Банкия. Лека му пръст Жан Филипов дойде в стаята и той просто нямаше как да сбърка диагноза, той беше магиосник. Само с едно пипане с пръстите усети, че нещо не е наред и трябваше да мина ядрено-магнитен резонанс, който аз упорито отказвах. Тъй като имах вътрешното усещане, че аз за пореден път пропускам групова фаза на евротурнири, им беше изключително неприятно, но в крайна сметка контузията се оказа такава, каквато и той сподели. И за съжаление, матчът с Ген го изгледах от трибуните, но пък му се накефих максимално. Това беше просто брилянтен матч. Колкото до гола с Лило, истината е, че спомените са ми само от радостта. Честно казано, гледайки гола на видео, виждам как се развива ситуацията. На мен тия неща ми се губят. Просто радостта след гола я усещам и до ден днешен. Как реших да стрелям, не мога да отговоря. Просто виждайки, че една топка идва към мен, това беше единственото ми решение. И както казах, както си говорихме и преди да започне лайфа, че имаше два варианта. Единия, който се случи, топката се оплете в мрежата, и втория, топката щеше да отиде в сектор бе високо горе. Това бяха двата варианта, слава богу. Се случи първия и наистина невероятно чувство. Пред 30 000 фенове, обичащи Левски, и вкарвайки гол, подобен гол на подобен отбор, усещайки как в един момент стадиона е на път да се взриви, не знам, трудно биха се описали тези думи. Те моментите са страшно много. Какво е чувството да отбележиш подобен гол, да изпиташ такава радост и след 10 минути да разбереш, че не си героя на вечерта и че не е имал смисъл от този гол буквално, защото може би много хора, ако този гол беше победен, със сигурност щеше да е още по-специална нотка за всеки един привърженик на Левски, но истината е, че си тръгнахме нещастни от стадион Георги Аспарухов в този двобой. Ами всички си тръгнахме разочаровани, Мартин. Абсолютно всички. Ние в съблеканията настроението беше отвратително, макар че едно голямо браво на хората, които бяха на стадиона, феновете на Левски, които в този момент подкрепиха Иво Иванов, тъй като съм убеден, че да, на всички нас ни е било отвратително и ужасно усещането, но пък не искам да се поставям на негово място. В такъв матч, водейки с 2-1, влизайки от пейката и да си отбележиш автогол по този нелеп начин, не искам да разбирам какво му е било на него. В интерес на истината, този му гол беше ключов за развитието на неговата кариера и оттам той тръгна надолу, за съжаление. Макар че ние го подкрепихме, беше ми тъпо в интерес на истината, прибирайки се вкъщи се чувствах изключително тъпо, че по този начин загубихме две точки, не заради моя гол, а заради шанса, който ни се откри, т.е. да преминем групата. Защото в интерес на истината ние имахме огромен шанс, печелейки матча с Лил, да излезем от групата. Макар че в началото не сме имали поставена цел излизане от групата, предвид съперниците, които бяха. Не, ние изтеглихме много сериозни опоненти тогава, но Левски имаше страхотен отбор и особено с тази победа, както тръгна участието с победа над Гент. Директно тръгва с 3 точки и си казваш следващите 2 домакински матча, ако ги вземеш, ти излизаш буквално. Няма какво да стане, нали? Никога няма забравя радостта при този гол и как бяхме 3, 4, 5, 6 седалки надолу, всичко се въргадаше. Но никога няма забравя едно друго положение. Значи стана 2... Те ни изравниха 2-2 и ние тръгнахме пак да вкараме гол, нещо, което изключително много се изкефих, защото в такъв момент, нали, най-очакваното е ти да се гърмолясваш и всичко да приключи. И общо взето, аз тези 5-6 минути съм ги гледал и на запис, и съм си ги връщал, и съм теглил мачове. Тогава стана така, все едно, както казват сега коментаторите, липсваше в средата на терена. И двата отбора играеха без халфове, защото халфовете бяха пред наказателното поле. Еден Азар се появи, навърза 3-4 и беше на много малко да вкара гол. Следващата атака, не помня кой центрира, Дани Младенов се размина на един шпагат, ама се размина на секунда. И винаги съм се чудел, ако я беше вкарал този гол,
дали щяхме да оцелем и колко смъртни случаи ще има. Просто аз и в момента настръхвам само като се сета човек. А то беше направо пред мен, аз я виждах топката. Значи това бяха най-готините моменти от, от може би ходеното ми на мачове по стадионите вече 16-17 години, които съм изпитвал. Брутално, сектор бе пълен, нищо не вижда, знамена се веят, изведнъж вижда само топката как е опъната в мрежата и пет трябва да си надолу. Няма такова чувство, смисъл, трябва да го изпиташ, да си отзад и да се надяваш, че топката няма да дойде при теб, както каза, или е в мрежата, или е при вас. Истината е, че това долна терена се усеща изключително много и е уникално и зареждащо. Отбора подкрепен от пълен стадион игра по коренно различен начин. Това е 100%. На юбилея на Левски имах нещо, трябваше да предам на някакъв човек, никога няма забравя по време на мача. И слезнах на пистата долу. Просто не знам, аз просто не мога да си представя, че мога да се концентрирам при такава атмосфера и да играя в футбол. Това е толкова зареждащо, толкова просто откачащо. Това е нещо неописуемо според мен да играеш пред толкова много хора, които подкрепят по такъв начин отбора. Нещо, което просто всеки един футболист на Левски докосна се до този отбор и до тези мачове, съм сигурен, че няма да забрави никога. Брутално е усещането. Брутално още повече, ако и отбора победи, вече чувството е за... Ай, няма да казвам повече, защото да, не знам каква аудитория ни гледа, така че всеки може да разбере какво искам да кажа в случая. Разкажи ми малко за... Ай, преди Coventry, разкажи, ти имаше доста оферти така през годините. Кажи за някоя така сериозна оферта от сериозен отбор, която не се осъществила. Истината е, че имах оферти, да, от много и различни дестинации, но имаше и такива, които бяха фейк оферти. Тоест, просто едни хора предлагащи нещо, но само на думи. И се създаваха много спекулации относно моето име. Създаваше се излишно напрежение в мен самия, тъй като много хора ме търсеха, питаха ме, искаш ли там, ще ти предложим там, но в крайна сметка това не беше подплатено с реални и конкретни оферти. Проблема с трансфера ми първите 3-4 години в Левски беше следния. Понеже първата година бях под наем, втората година Левски искаше да ме задържи, само че трябваше да се разбере с Панатинайко за трансферна сума. Имаше малко драма в тези преговори, в крайна сметка нещата приключиха благополучно за всички и аз станах футболист на Левски с договор за 3 сезона. Като Левски не плати пари на Панатинайкос, оговорката им беше при евентуален следващ трансфер в рамките на тези 3 години да си разделят 50-50 трансфера. И там някъде, според мен, се случи проблема, в който господин Батков, може би повлиян от някои агенти, искаше да изкара повече пари за мен. Истината е, че аз знам за 2 оферти, не съм ги виждал с очите си, така че ще преразкажа това, което знам от агентите, които са ми ги казвали тези неща. Надявам се, че не са ме излагали мен, тъй като аз очите си не съм видял тези оферти. Знам, че е имало предложение от Киево, което е било за найем. Т.е. това е годината, когато играхме Лига Европа с Ясен Петров. На полусезона Киево са направили предложение за найем за 6 месеца и от лятото са задължително откупваща клауза. Като сумарно общо парите са били някъде, не знам, около 900 000 евро. Което за футболист на моята възраст, който тогава не играеше в националния отбор, смея да твърда, че си е доста добра цифра. Евентуално при преговори, ако сложи следващ процент, нали, така нещата стават малко по-приемливи, но така една доста прилична сума. За съжаление се появява друг агент, няма да споменавам името му, защото пак казвам, че това е информация, която аз имам, а не съм бил пряк свидетел на всички тези неща, който е казал на господин Батков, че ще докара оферта от Майорка за повече от тази сума, която се споменаваше тогава, но за съжаление това не се случи и в крайна сметка така, нещата си останаха такива, каквито всички ги знаем, а именно аз станах Левски. Имал съм екзотични предложения от Китай, които аз категорично отказвах, тъй като
Аз станах футболист, защото обичам футбол. Започнах да играя футбол, защото бях влюбен в самата игра. Тоест идеята ми беше да направя кариера, не чак толкова да изкарам пари. И по това се водих. В крайна сметка допуснах грешка, ако трябва да бъда честен. Сега, пресявайки нещата, смея да твърда, че допуснах грешка и трябваше да погледна по малко по-различен начин на нещата, но така е било описано и такива решения съм взел. Имах една оферта от Катар, която беше брутална. Там говорим за космически суми, но в крайна сметка и не я отказах. Поради същата причина, че исках да продължа кариерата си в Европа. В интерес на истината имах предложение от Русия, което отказах. Урал и Екатерининбург. Даже бях 3 дни в Русия на преговори, но в крайна сметка там не се съгласих. Проста причина, че пък отбора на Урал вземаше последна позиция в първенството на полусезона, имайки 11 оставащи мача, 7 от които бяха гостувания. И го питах президент, според теб, ти мислиш ли, че може отборът да се спаси, каквато и селекция да направиш? Той каза да, само че аз не му повярвах, защото разликата в изоставането не бяха 2-3 точки, а бяха от порядъка на 8 и нагоре. И не виждах как може да се спасат и реално отказах. И се засякохме в Кипър на подготовка, Урал и Левски, тогава играхме контрола. Той ми каза, помисли си, все още има шанс да те взема. Казах, не, категорично оставам. И в интерес наистина те спасиха. Предполагам как. Даже съм почти сигурен, но те наистина спасиха. И в интерес наистина много се спекулираше за трансфери, за отбори, които ми искат. И с малко отбори съм бил в преговори, ако трябва да съм честен. С много малко отбори съм влизал в истински преговори с конкретни предложения. Така че доста спекулации имаше по тази тема, макар че аз не излизах да ги опровергавам. Защото нямаше смисъл. Доста неща и лъжи са се изписали по моя адрес. Ако трябваше да излизам на всяко едно подобно твърдение да го опровергавам, трябваше всеки ден да излизам по медиите. Разкажи ми как се случи трансфера в Ковентри. Трансфера в Ковентри се случи... Както казах за въпросните руснаци, с които имах предварителен договор, нещата там се объркаха, ръководството и треньора се смениха. Това означаваше за Русия, че просто няма шанс да вземат футболист, който има предварителен договор. В Русия се процедираше по този начин. Ръководството, което вземаше позициите, те си взимаха тяхни футболисти, защото нещата там са малко сложни. Там са страхотни интереси и всичко е пари. Така че те от мен нямаше как да изкарат пари, затова съответно решиха, че няма как аз да отида да игра при тях. По-добре да си доведат те футболисти, за да може там да се случат ни разпределения, да. И така нататък. Имах доста проблеми в това отношение. В един момент се оказах без отбор месец и половина по-късно. Значи това беше зимния трансферен прозорец. И аз вече знаех, че няма да отида да игра, ако Банк Краснодар беше отбора. Месец и половина по-късно вече беше много трудно да си намеря отбор. Тренирах 2 месеца и половина самостоятелно. Вече за мен връщане в Левски нямаше как да се случи, тъй като щеше да бъде прекалено. Но аз самия го осъзнах, че едно евентуално връщане в Левски нямаше да бъде добре за абсолютно нито една от страните. Тъй като тази травма се проточи доста дълго време. И бяхме взели категоричното решение, че няма смисъл да се нагнетява напрежение. И слава Богу ми се откри възможност да замина за Ковентри. Тогавашният ми агент Геннадий Вучков, с който работех, ми предложи варианта за Ковентри и аз съгласих. Съгласих се, защото първо, че смятах, че е добра опция за мен, тъй като треньор беше Тони Момбри. Треньор, който работи в Висшата лига на Англия. Така че за мен беше така новост на място, което ще е спокойно за футбол и в което ще мога да се фокусирам и да се отдалеча така от проблемите, които ме съпътстваха последните години. Така че беше наистина едно добро преживяване. Отидох там след 2 дни медицински и фитнес тестове, подписах договор за година и половина. Тя не беше година и половина, година и 2 месеца, да кажем.
Разкажи ми малко повече за престола си в Ковентри. Гледам тук доста често английска висша лига. Понаучил е Джеймс Мадисън някой от твоите изстрели отдалече? Не е като теб, нали, но все пак малко се е докоснал до магията на Влади Гаджо. Вярваш ли ми, че в момента, в който видях Мадисън, и бях убеден, че един ден той ще играе най-високото ниво в Англия. Това хлапе тогава 18 годишно си личеше, че просто е топ футболист. Топ футболист. Той беше продаден, т.е. когато се засягахме за един месец в края на първенството, вече беше собственост на Норич. Оставен да играе под найем. Историята е много интересна. Просто Норич решават да похарчат ни 4 милиона паунда за проспериращ млад футболист и се спират на него. Оставиха го да играе сезона в Ковентри, но личеше си, че това момче разполага с огромен талант. Интересно е, но по това време в Ковентри имаше много интересни футболисти. Джо Кол беше там, Сам Рикетс, уелския национал защитник, Адам Армстронг, който в момента играе в Саутхемптън, заедно с капитана Стивенсън, който е капитан на Саутхемптън в момента. Така че Тони Момбри беше направил доста интересен отбор. Марк Антуан Форчоне също беше. Но, нали, вече е така, те на една определена възраст, но тези футболисти винаги можеш да научиш нещо, макар и на, на последните им години от футбола, винаги можеш да научиш да поговориш с тях, абсолютно земни хора. Сякаш Джо Кол не е играл на най-високото ниво и не е печелил такива трофеи с Челси. Просто по съвсем различен начин хората разсъждават там и менталитет им е коренно различен от нашия и затова са на това ниво. Но да се спрем на Мадисън, просто това хлопе беше уникално и бях убеден, че ще стигне там, където е в момента. Даже мисля, че може да се изкачи още едно стъпало по-нагоре. Абсолютно е така, да, невероятен футболист е Мадисън. Не случайно го имам в фентазито, което играе. Не знам дали играеш английско фентази. Аз не съм го взел, между другото. Не го взех. Ама... Миналия кръг много добре. Две асистенции. Ще го взел. Закъсня ли според теб този трансфер зад граница? Твоя? Да. Закъсня. Категорично закъсня. Като каза Кем, между другото, от Девес и те представих италианското първенство, за мен ще да ти пасне брутално. Поне аз така те виждам. Това беше моя мечта, която не съумях да осъществя и това беше една от целите ми. Просто исках да игра в Италия изключително много, но в крайна сметка не се случи. Италианското първенство ми беше любимо и наистина се виждах. Виждах се там. Сега вече какво щеше да бъде развитието ми, никой не знае, но щеше ми се да опитам. Искаше ми се, но в крайна сметка не се случи. Макар че имах и една друга възможност да отида в Алавес. Тогава Лъчо Танев ми се обади за Алавес. Те бяха в Сегунда. Не е интересно. Трябваше да замина за Русия. Имах оферта от друг отбор. Истинска оферта, нали? Тук вече говоря за истински неща. Имах оферта, имах билет, имах и виза за Русия. Трябваше да пътувам. Два дена преди да замина за Русия ми се обади Лъчо Танев с следното предложение, че Лавес иска да ме вземат. При което аз му обясних цялата ситуация, че след два дни трябва да пътувам за Русия и трябва да ме убеди, че това е реално. Защото той избор е ясен. Аз го бях направил още в момента, в който разбрах. Бях сигурен, че е... Лавес ще е отбора, който ще избера, естествено. Просто нямаше две мнения. При което той ме убеди документално и се получи така една малко деликатна ситуация, в която аз се обадих на хората, които ми организираха трансфера в Русия и им отказах. Обяснявайки им цялата ситуация, че просто предложението, което получавам, в крайна сметка няма как да го откажа. Макар че е Сегунда, макар че парите бяха по-малко, просто това е шанс, който ми се откри и нямаше как да го изпусна. Може би тогава съдбата си каза думата и така ме наказа в случая, че не се осъществи самия трансфер в Алавес по финансови причини. Т.е. клуба тогава имал рестрикции и ме било обещано, че ще могат да си позволят един по-скъп футболист устно обаче. Няколко дни по-късно
вече подавяйки документите и питайки ги дали наистина това нещо е възможно да си позволят малко по-скъп футболист, отколкото трябва в бюджета, те са им отговорили не. С което моят трансфер тогава се провали, за съжаление, и аз пак бях в изходна позиция, но това са нещата от живота. Случват се тези неща. Един път съдбата ти помага, друг път ти обръща гръб. Но пък това са уроци, които така ме научиха на много неща и ме издигнаха на друго ниво. Почнах да гледам на нещата по много, много по-различен начин. А защо номер 45? Истината е, че даже нямам и обяснение. Това беше номера, който беше един от малкото свободен Панатинайкос, тъй като почти всички бяха взети. 45 ми се стори така някакси най-добре изглеждаш от всички, които бяха останали, да кажем. Тъй като повечето бяха от този тип. 38, 42, просто нямаше други номера. А иначе любимият ми номер е 18. Но пък, идвайки в Левски, избрах 45, защото 18 беше зет. И съответно след сезона, който направихме и спечелването на шампионска титула, нямаше нужда да го променям след това. И си останах да си играя с него, макар че в други отбори съм играл с различни номера, но като цяло 18 е моя любим номер, с който винаги съм искал да играя. Добре, за да затвориме така темата Левски, макар че тя ще бъде отворена до края на разговора ни. Николай Костов в момента е треньор на отбора. Ти си играл под негово ръководство. Разкажи малко повече за треньора, как го виждаш ти и какви са шансовете на Левски за мача срещу Айнтрахт. Николай Костов е изключително интересен треньор. Още по това време видях в него неща, които според мен бяха трудно осъществими в България, за съжаление, тогава. Начинът, по който той искаше да се играе тип Барселона и Ман Сити в момента, за съжаление, в нашия отбор в онзи момент с футболистите, които имаше в отбора, беше много трудно изпълним. Тъй като ние бяхме събрани, да, качествени, добри футболисти, но пък не притежавахме тази скорост, която той иска да има футболистите, които, особено по крилата, особено човека зад нападателя, макар че тогава разполагахме с Дарко Тасевски и Иван Цветков, брилянтни футболисти. Но просто на тях им беше вродено да бъдат технични и да подават. Скоростта ни им беше силна черта, за съжаление. Стила, който Николай Костов искаше от нас да го практикуваме, беше трудно изпълним. Нямахме толкова активни крайни защитници. Двамата ни централни защитници бяха бавни. Просто не се получиха нещата, които той изискаше от нас, за съжаление. Макар че идеите му бяха страхотни. Той ни помогна изключително много с това как да се храним, как да живеем. Тъй като ние знаем, че при нас в България нещата идват малко по-късен етап. Развитието е така малко по-късен етап се случва и разбираме някои неща, които правят навън. За съжаление. И беше много тъжно, че не ни се получиха. Напрежението тогава беше огромно и според мен той се подаде в един-два момента. И помня всички, след като загубихме матч с Локомотив Пловдив за купата, се кара Семил Велев. Просто отговори на провокацията на Кокала. Знаем всички, че Кокала не си държи езика за зъбите. И просто, за съжаление, не можа да издържи и си тръгна. Тръгна си. Тогава даже бяхме обвинявани от феновете, че сме бойкотирали. Загубихме матч с Миньор вкъщи с 0 на 1. Тогава Николай Костов си тръгна. Естествено, поехме някакви негативи, че едва ли не бойкотираме треньора. Но това е... Не знам хората, които си мислят тези неща, изобщо как може да им мине нещо подобно през главата. Това значи, че ние трябва да саботираме себе си. Няма футболист, който да играл в Левски и да не иска да стане шампион или да побеждава всеки един матч. Това е абсурдно. Просто няма как да се случи. Няма как да се случи. Няма как да си позволим ние да губиме точки при положение, че бяхме първи. И да искаме да станем шампиони и да губим точки, за да може да сменим някой треньор, е просто безумие. Няма как да си го позволим. Най-малкото, защото все пак
по това време играеха футболисти като Йов, Дарко Тасик и Иван Цветков. Хора, които са постигнали в кариерите си доста неща. Те няма как да си позволят да загубят, за да може да смени тренера. Просто е абсурдно. Тоест, те трябва да гледат на себе си. Ти лично колко килограма загуби така при това, този хранителен режим на Николай Костов? Между другото, 3 или 4 килограма свалих. 3 или 4 килограма и чувствах се добре в интерес на истината, но пък, нали знаеш, като се свалят килограми, организма малко отслабва. И така ти трябва някакво време за адаптация, макар че аз имам много интересни случки относно килограмите, тъй като в Левски в интерес на истината играех на 75-74. А кога трябваше е хубав националния отбор при Любо Бенев, отивах на 71. Любо беше брутален, той там килограмите при него просто... Но пък лошото е, че на 71 килограма те хората ми задаха въпроси, защо джиба не шутираш към вратата и не вкарваш гола. На 71 килограма просто няма как да шутирам, тя силата ми изчезваше. И беше много кафти, но пък в интерес на истината Николай Костов научи много неща и да, наистина на подготовката свалих 3 килограма, 3 или 4 килограма свалих от теглото си. Което пък беше добре, защото се чувствах по-лек, но пък от друга страна силата съответно ми намаля. За шансовете ни срещу Айнтрах и настоящия отбор на Левски ще си поговорим след едно кратко видео, което момчето от нашия YouTube канал заснеха и бяха участници в него. Видеото е изпращане на отбора към хотела, където ще се проведе днешната вечеря на отбора преди Айнтрахт по пътя, така че моля да видим видеото. Така, да се върнем на настоящия отбор. Чакай, мен ми се доигра. Знаеш какво? Аз направих един анализ на Айнтрахт и казах, че виждам, че някой ще вкарва далече гол. И между другото... Днеска го гледах, между другото. Като ти гледах изпълненията и си казах, ето кой ще вкара гол. Такъв човек ми трябва. Има един. Знам и той от Пазарджик. Да, само че трябва малко да слушам моите съвети, които съм отдал относно при него, защото неговата обаче... сила на удара е доста по-голяма от моята. При него обаче повечето топки са в сектор бели зад зората на тренировъчните игрища. Да, защото... Но пък като я намери във вратата е вътре. Няма какво да стане. Още докато бяхме съотборници в Кевър, съм отдал насоки относно неговия удар, защото удара из двата му крака е наистина брутален и оцели вратата, шанса вратаря да я спаси. Евентуално около удара е в него или... В него. Половин метър от него в обсега. Аз на много тренировки съм присъствал, човече, и просто имаше си такива 2-3, където топката отива, прескача, но съм виждал и брутални попадения. Смисъл, той като е на цели, както кажеш, или пада в сектор Б, или е вътре, или шанса, примерно, на вратаря да бъде топката в него и да реагира инстинктивно и да се дигне ръцете. Та се надяваме просто всички проблема... на... Проблемът е, че някой път в повечето случаи влага прекалено много сила в самия удар. А няма нужда от това. Той има достатъчно силен, така или иначе. Да се надяваме, че слуша твоите съвети и скоро ще видим някое ювелирно изпълнение. Какво ти е мнението за сегашния отбор на Левски и как ги виждаш нещата за утрешния двубой? Изключително впечатлен съм от начина, по който отбора играе и страшно много ми допада стила и темпото, с което Левски играе. Надявам се да се запазят здрави. Това го казах много пъти и в студията, когато ходех. Надявам се да се запазят здрави, защото имаме ключови звена, които не трябва да отсъстват от мачовете.
футболисти на ключови позиции. Матча утре аз съм го казал според мен как ще свърши, само че няма да го казвам публично за сега. Може да питаш нашия общ приятел утре след матча, дали съм познал или не. Дал съм прогнозата си и категорично на 100% вярвам в нея. Не го казвам просто за да си правя вятър на устата. Да, ще е изключително трудно. Ентрахт са брутален отбор, но ми хареса изказването на Ники Костов. Най-вероятно ще има тактически приеми, с които се надявам Левски да надхитри. Това си говоря и с мои приятели, обсъждаме, че Левски няма как да натича и да надбори Айнтрахт. Това е 100% сигурно. Николай Костов го е казал и на пресконференцията. Шансът е да ги надхитрим и да ги победим с техника и се надявам това да се случи утре. Но наистина се надявам. И съм уверен, смея да кажа. Харесва ми този Левски и начинът, по който играе. Не случайно и голяма част от хората се радват на нещата, които виждат. Макар че загубихме два мача в първенството, абсолютно и категорично незаслужено. На мен отбора ми харесва. Затова трябва да се благодари на всички хора, които са направили този отбор. И на Николай Костов за това, че се опитва и прави всичко възможно да доразвие отбора и да Левски да мине на следващото ниво. Абсолютно съм съгласен с теб и с мнението, което сподели. Надявам се. Между другото, Емил Велев Кокала, който беше с отбора в Израел при визитата на Бершава, след матча е казал, това ми го каза човек, който е бил до него, спокойно в София ги биеме 2 на 1. Еми аз казах 2 на 0, не можах да спомня. Но пък казах и за първия матч 0 на 2. Кокала, между другото, сега се заговорихме пак за него, сетих за една история в Борисов, когато играхме с Бате на реванша за прословутия шаман. Сами. В интерес на истината, преди да излезнем за самия матч, извади от някъде пликче с вътре с някакъв прах, бял прах. Не знам какви бяха съставките и почна да ръси на всеки по обувките, между другото. Това е абсолютна истина. Не знам какво е имало в това пликче и каква е била консистенцията, но това беше брутално. Това беше брутално. Колко е способен на тези неща? Това чувството треньора ти пуска някакви неща по обувките и ти да не знаеш за какво е да речи. Ние горе-долу знаехме, защото знаехме, че е бил доста дълго време в Израел живял, така че горе-долу съм наясно на кой е способен там. Но така и не го питах. Не съм се и сетил да го питам точно какво направи и каква беше целта, но не знам, аз карах гол, не знам. Някакси аз го приех като нещо окей, макар че крайната цел не беше тази, която очаквахме, но да не се очудвам на това, което е дал като прогноза. Явно предполагам, Израел му е повлиял доста добре от тази гледна точка. Влади, така през последните години Левски и все още продължава да изпитва сериозни финансови неуспехи и липса на пари, постоянно дългове и така нататък. През годините привържениците на Левски могат да смело да твърдят, че спасиха отбора си. Ти участвал ли си в някои от кампаниите, които привържениците и клуба е правил за набиране на средства? Участвал съм, да. Но до там аз съм човек, който не обича да говори за тези неща и смятам, че те се правят от сърце, без показност. Да се тях. Ами да, аз по принцип не обичам показността и по принцип не ми е много любимо да давам и да говоря много по медиите, ако трябва да съм честен. Просто ми се налагаше да го правя като един от капитаните на Левски и като футболист на Левски в най-големия български клуб. Просто беше неизбежно. Защото журналистите са доста опасни. Ако оцелят момента на афект, задават въпроси, на които аз няколко пъти не съм издържал теста и съм си навличал гнева и не случайно
така съм имал някои конфликти с фенове на Левски и точно поради тази причина, в момент на афект, казваш неща, които наистина не мислиш и не трябва да се казват публично. Но пък нормално. Сетих се за Христо Йолов, който така всички го познаваме, може би най-големия майтъпчия в отбора. Разказвал ми е много истории, тук дори е разказвал в епизодите, които сме имали, епизода, който сме имали с него. Сещаш ли се за някаква тъпотия, която е направил Христо Йолов и за нещо свързано с Гара Дембеле, защото е разказвал адски много истории с Гарата, такива, които са били смешни и забавни от съблекалнията, от мачове и така нататък. Честно казвам, те си историите са толкова много, той при него почти нямаше сериозност. В смисъл, то всичко беше майтап, така или иначе. Дори някой път играеше на майтап. Толкова беше добър, че играеше и на майтап. Точно за конкретна ситуация не мога да се сетя, ако трябва да съм честен. Може би защото, както ти отговорих, че той при него постоянно беше на шега емоции. Той беше един от хората, които негативен момент винаги така правеше нещата да изглеждат много лесни и за нас. С шегите си, с настроението, което вкарваше. Така че той постоянно правеше някакви тъпоти в интерес на истината. Гарата закъснява ли за тренировки на Левски? Гарата е закъснявал, даже мисля, че на една тренировка не дойде, ако не се лъжа. Даже не знам, ако и това ти е разказвал, може и това да е била негова идея. Ясен Петров искаше да му подари будилник. Не знам дали... Няма да се очуда, ако идеята е дошла от Ицо Йолов. Ясен Петров искаше да му подари будилник и ние се опитахме да не го правим. Защото ако бяхме разсърдили Гарата, нещата са станат много тежки. И... Кой ти е любимия гол със синята фанелка? Любимия гол ми е Спартак Търнава. В интерес на истината. В смисъл като удар и като красота за гол, айде така да го кажа. Не чак толкова значим, може би, защото най-значимия ми гол е именно срещу Миньор Перник, в който в крайна сметка имаше някаква стойност. От тази гледна точка, иначе като изпълнение беше, смея да кажа, абсолютно и никакъв удар. Но пък гола, който отбелязах срещу Спартак Търнава, беше ценен до някъде, тъй като с него изравнихме. Беше се създало едно огромно напрежение на стадиона. Имаше доста, не доста, ами то целият стадион се ни усиркваше реално в края на матча. И нещата случиха много бързо. Даже ситуацията ми е пред очите, как Данчо Милиев ми подава топката. Аз я получавам, обръщам се напред и не виждам абсолютно нито една синя фанелка. Просто беше някакъв шок. Гледам напред и не виждам абсолютно нито един мой съотборник. При което връщам топката на Данчо Милиев, защото няма какво да я правя. Те не пресират. Реално, вместо да е за гола, му връща на него и чух едни мощни 28 000, 30 колкото са били на Герена. Се наговориха точно в този момент всички заедно да освиркат. При което, съответно, я най-вероятно и той е видял нещата както и аз. Връщайки ми топката на мен, се едно аз да е глътна отново. Но ми се отвори възможност да шутирам. Това може би беше единствената ми опция и когато късмет иска да бъде с теб, то е с теб. Се случи това, което се случи и моята реакция съответно след гола беше абсолютно импулсивна и доста хора я приеха за провокативна, но всъщност това беше така един вулкан, едно изригване от моя страна, от емоции. И то не негативни, защото много хора го приеха като някаква провокация, някакви негативни емоции. Не, но в крайна сметка ние долу на терен също имаме адреналин, имаме емоции, имаме... Искаме по някакъв начин да изкараме всичко това навънка и случи това, което се случи след гол, който отбелязах радостта ми. Та, интересно беше, да. Беше доста интересно. Малко ми прозвуча като Йордан Минев, който като отбеляза гола на Базел, журналистът мача го пита как стана гол и той казва, ми
подадоха ми топката, не видях никой свободен и реших просто да я ритна. И тя вече влезна. С разликата, че аз реших да я бия, не да я ритна. Да, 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 в смисъл при теб, след като има такива над 15 гола, със сигурност не е било плотна случайност. И... Така, но наистина това беше ситуацията. Аз наистина не виждах и то в един момент се отваря шанс. Те нещата случват за някакви, даже не знам дали секунди е стотни, просто взимаш импулсивно решение, действаш и нещата някакъв път случват. Малко въпроси ще ти задам от наши зрители. Въпрос към Гаджев, какво мисли за развитието на Краев и други млади българи състава? Анди е израснал изключително много последната година. Изключително много. Аз съм казал, че за мен към момента той има един недостатък и малко. Единият му недостатък е, че прекалено лесно си изкарва жълти картони. Най-вероятно ме е гледал, за съжаление, в това отношение. Прекалено лесно си изкарва жълти картони, не трябва, но това ще, този опит ще го придобие с годините и според мен може да играе на моменти една идея по-бързо. Но като цяло израстването му, аз съм го казал много пъти, е изключително. Изключително и в момента не случайно капитан на отбора и заслужава да бъде. И той го показва всеки изминал матч. Особено матча в Израел, имах чувство, че той навсякъде по терена. Където и да отиде токът, той беше там. Другия, който винаги съм хвалил, е Асен Митков. Изключителен талант. Без да го познавам, ми изглежда като изключително перде. На тези години да играеш по този начин е страхотно. Надявам се да се доразвие, да заякне малко физически, защото ще има нужда да заякне и физически, тъй като футбол в днешно време не е толкова техничен, колкото беше преди години. Преобладава повече физиката, за мое огромно съжаление, тъй като аз обичам по-техничния футбол. Но Асен Митков е другия. Марин Петков, дете, момче, вече мъж, който познавам от 10 години, набор 2 и 3. Изключителен характер пък той. Изключително див. И се надявам така да тези момчета да израснат и наистина да направят кариера в Левски първо и след това вече да търсят развитието си навън. Мислил ли е Владо Гаджев за завръщане във футбола като треньор или нещо друго? Не се виждам като треньор по много причини. Някак си мисля, че аз като човек и характер няма да пасна на стила на българския футбол. Чисто като треньор и като човешки взаимоотношения. Някакси аз не се виждам в този тип среда някой да ми казва кой да играе, кой да ми взима и какви трансфери да ми правят и така нататък. Някакси това не го приемам аз. И това е една от причините, поради които към момента не искам да се занимавам специално с тренерство, иначе да, работи ми се в футбол и няма как да е другояче, но то в футбол има много други позиции. Аз съм отворен към такъв тип работа и го искам, защото смея да твърда, че виждам футбола, да, може да е по мой собствен си начин, но виждам го и го разбирам. Все пак това е нещо, което съм правил повече от 15 години, да кажем 20. Така че напълно нормално, но по-скоро към момента като треньор не се вижда. Добре. Влади, ще бъдеш ли на матч утре? Не, ще бъда в телевизията, защото имам покана и честно казано аз съм не малко, а много суеверен. Въпросът е, че тялото няма да съм там, но духом винаги. Така, тук имаме въпрос за чувството, което нахлува в теб след гола срещу Лил. Това го коментирахме вече. Така, само като се замисля за последните 20 години на колко футболисти сме скандирали имената. Владо е един от тях. Желаем успех. Защо нивото в В група на Англия е по-високо от А група? Чак да е по-високо... Не мога да кажа. Да, има отбори, които са на изключително ниво, но хора, как да ви кажа, там нещата са много подредени. Там
няма въпроси и теми свързани с пари. Тоест футболистите ще получат ли заплатите, няма ли да си ги получат. Там тази тема е табу и не се коментира никога. Естествено, аз мога да говоря за Англия, тъй като това го видях с очите си. Там има и финанси, няма какво да се лъжим. Дори в третото ниво на английския футбол има отбори, които плащат, айде като изключим 2-3 отбора в България, плащат доста по-големи пари, отколкото се взима в нашата група прословата. Там всяка една тренировка, което е най-важното, се тренира на 100%. Няма спестяване, днеска не се чувствам добре, бе. Няма да дам всичко от себе си. Там абсолютно всеки се бори за мястото си. За съжаление, ние имаме така малко лоши черти в характера, типично наши си, в които когато започнеш, имало го и при мен в интерес на истината, и аз не го крия, че когато се помислиш, когато се почувстваш сигурен за мястото си, знаеш, че каквото и да се случи на терена, ти ще играеш. Това до някъде имат вина и треньорите, естествено, защото те са хората, които определят кой да играе, кой не. Но те не са го правили с мен. И това го отчитам аз годините назад, като тяхна и моя грешка, естествено, но повече като грешка на треньорите. Защото е имал моменти, в които не съм бил на нужното ниво, напълно естествено. Няма как да си постоянно на високо ниво. И ето тогава е трябвало треньорите, деца вика, да ме хванат за окото и да ми кажат, я ела сега седни тук до мен да погледаш два мача отстрани и да прецениш как е. Докато там няма, там се тренира на 100% и всички са много отдадени и трябва да ви кажа, че на тренировките там случват брутални неща, брутални влизания. И така, което имат да. В клубовете е от изключително значение. Йордан Петров пита, а вярно ли, че Костов е изгонил Батков от съблекалнито, защото е влезнал с цигара? Това поне аз не си го спомням, честно казвам. Нямам такъв спомен Батков да е влизал с цигара. 7 години и половина съм бил, не си спомням Батков някога да е влизал с цигара в съблекалнито. Или поне аз не съм ставал свидетел на това. Футболистът на Левски, на който Влади Гаджев е искал да прилича и е взимал за пример. Имал ли си от Левски, когато си бил малък, на който си искал да приличаш? Честно казвам, чак да приличам не, но съм се възхищал на Илян Илиев. Възхищал съм се на Илян Илиев. За мое щастие той ми беше и треньор. И смело мога да кажа, че под него ръководство може би изиграх една от най-силните години в Левски. Така че по-скоро да, бих посочил, макар че има много футболисти, в смисъл просто Илян Илиев ми е прав впечатление, Кайзера и другия, който така съм гледал. Аз ще те питам за Кайзера точно. Те са много, в смисъл със сигурност са много повече. По принцип нямам един кумир и да кажа, аз гледам само този футболист и за мен други не съществуват. Аз имам малко по-така широк спектър от футболисти, които харесвам и ги наблюдавам. Така че никога не съм се фокусирал конкретно върху само един. Мисли ли, че може да станем шампиони още този сезон? Аз това нещо го казах още миналата година и смятам, че е възможно, да. Възможно е, макар че към момента конкуренцията в лицето на Лудогорец е много силна и е много силна, така че ще имаме нужда и от късмет, но имаме доста силен отбор и се надявам да имаме малко късмет на края. Кирил Кирилов пита, питайте Владо за причините за загубата 1-3 от тогавашната ЦСКА в първия кръг от пролетния полусезон. Нагласта ни за самия матч. Подготовката, която проведохме в Кипър, разбихме абсолютно всички отбори, с които играхме. Мисля, че това бих Динамо Киев или Динамо Москва направих много. Динамо Москва с Воронин, Семшов, Корани и така нататък. Просто бяхме литнали много, много жестоко в облаците и си говорихме между нас и бяхме абсолютно убедени, че ще ги качим на разлика и това нещо ни изигра много лошо сега, за съжаление. Другото нещо, което се случи на самия матч, че бяхме изненадани от начина, по който противника игра тогава, човек за човек.
за първи път и за на нас стрима, където и да отидехме ние по терена, те бяха с нас. И може би това малко ни смути и за съжаление не играхме добре в този матч и съвсем заслужено загубихме. Но истината е, че цяла подготовка си говорихме как ще ги качиме на резултат и това ни изигра лошо. Вече сме на финал към нашия разговор, така въпреки, че нощта ще е дълга и едва ли ще се спи. Всички привърженици на Левски имаме един познат рефрен, цитат, преди матч на Левски не се спи, така че особено преди матч с Айнтрахт. Тоест след матч не се спи, кажа честно. Той след матч, той вече почнай след матч не се спи, да, особено срещу Апоел Бершева с всичките хора, които разговарях, казаха, че до 4-5 ги е държал адреналина. Даже и такива, които не бяха на стадиона, което беше... Абе, с една дума, това е Левски, няма какво. Имаме така традиционни въпроси към всички наши гости от тази рубрика и е време да преминем към тях. Владо, представи си, че имаш правото да избереш твоята 11-торка за Левски. Коя би била тя? Ти да се ги наредиш от твоите футболисти, най-силни футболисти, с които си играл. Гошо Петков, Живко Миланов, Рабех, Топозаков, Лусил Вагнер, Станислав Ангелов, Дарко Тасевски, Христо Йолов, Жуазиньо, Гара Дембеле или Гонзо, там вече е много мътна. Там е единствената позиция, на която... Добре, в крайна сметка Гара Дембеле и Гонзо. Може би изпускам някой за дясно крило, ама ще играем без дясно крило. Е, с Гарата. Примерно, да. Така, например, виста общо заето. Може да изпускам някой, ако гледа да не ми се сърдят. Просто така, така го усещам, защото мога да добавя много. Мога да добавя и Иван Цветков, Бардон, Веско Мине. В смисъл, много са. 11 не са достатъчни, но в крайна сметка това е избор, който направих. А кой е бил... Кой е бил най-добрият треньор за тебе? Който ти е бил треньор на теб? Който си имал? Мога да кажа в Левски ли? Да. В Левски мога да кажа треньора, с който се чувствах най-добре на терена и това беше Илян Илиев. Направих изключително усилен сезон под негово ръководство. Със сигурност имал и други добри треньори. Юканович няма как да не го спомена, макар и за кратко беше изключителен треньор. Най-вероятно ще забравя някой. С Ясен Петров също имахме. Истината е, че всеки треньор съм взел нещо. Дори и в негативни резултати, негативни години, ти извличаш някакви ползи от всеки един. Защото всеки ти дава по нещо. Просто годината или футболистите не са опаснали. Така че в Левски не има слаби треньори. Просто треньори, които, за съжаление, не са имали възможността да успеят. По много и различни причини, естествено. Но ако трябва да кажа един, ще кажа Илян Илиев. Разбрахме, че на десния бек не ти е било комфортно. Имаше така постоянна полемика. Къде Владо Гаджев се чувства най-добре, тъй като някои използваха като плеймейкър зад нападател, други в по-дефанзивната част на терена. Къде се чувстваше най-добре ти? Много зависи с какви футболисти разполагахме. Защото ако разполагаш Дарко Тасевски, няма как да играеш като плеймейкър, т.е. се дърпаш по-назад. Тогава, когато липсваше Дарко Тасевски, аз играх като плеймейкър и също се чувствах много добре. Между другото, при Лян Илиев играх зад нападател. След 5-6 мача, в които Марсилино си тръгна. Марсиньо, всъщност. Марсиньо, нали си го спомнят? Да, бразилец, той дойде да. С изключително богата точно визитка. Игра в Шампионска лига. Точно така. Просто не му се получи на момчето и той си тръгна. И аз започнах да игра като типична десетка и тогава се чувствах изключително добре, но иначе най-добрата ми позиция е не е точният дефанзивен халф, но да кажем е нещо между 6 и 8. Тъй наречено. Да. Така че не съм типичният дефанзивен халф. Нямам чак толкова сериозни навици в фаза защита, така че съм една идея по-офанзивен, отколкото дефанзивен. Абсолютно. Едни блиц въпроси преди да завършим с последния въпрос, който съм приготвил за теб. Така, свинско или пилешко? Пилешко. Пица или спагети? Пица. Любима напитка?
Гол или асистенция? Асистенция. Сила или техника? Техника. Влади Гаджев със златната обувка или Левски със шампионската лига? Левски шампионска лига. И тук една снимка, която сега ще извадим. Всеки момент трябва да пуснем. Кой е до Влади Гаджев? Вау. И отговор е, няма да дойде от мен. Отговор е аз. Аз се списал преди. По-добре да не отговарям, за да не се изволя. Предполагах, че ще си. Вау. Това беше на една контрола с спортист Воге, между другото, която играхте по времето на паузата на националните отбори. Кокала точно беше захапал за треньор след отпадането от Жилина, ако не се лъжа. Да, това ми е един от първите детски спомени, макар че вече бях започнал да посещавам мачове на Левски. Помня тогава автобус трябваше да дойде в 12. Бях заредил едно малко фотоапаратче Sony и от 9 часа чаках. Той имаше един мост. Все още го има, по който се минава за стадиона своя. И от 9 часа чаках там да дойде автобуса на Левски. Така. И последен въпрос, Влади. Какво за теб е Левски с три думи? Само три думи. Страст, любов, мечта. Супер отговор. Така, изключително много ти благодаря за откровения разговор. Беше изключителна привилегия и чест за мен да си поговорим за всички тези хубави моменти, които сме изживяли заедно, и да си пожелаем да има още по-хубави моменти, свързани с Левски. Имаше един въпрос, който така мина между капките. Вярно ли, че има много чорбари в Диема? Питаха хората. Има. Ама те са ми приятели, че са, така че. Готни типове са. Страдащи напоследък, но са готни типове. Страдат напоследък, да. Той на един, между другото, след гола на Роналдо му личеше, така беше. Не знаеш какво да кажа. Еми аз присъствах и на дуспата, която Турицов изпусна, и не беше особено приятно, но пък аз не съм човек, който се злорадства, защото колелото много бързо се върти и не съм от хората, които се подиграват, честно казано. За мен е важно Левски да върви напред, да побеждава, оттам насетне другите отбори не ме интересуват как завършват. Ами да, прав си, колелото се върти, затова Левскари, събирайте сили за утре, в момента сме на върха, щастливи сме, Левски играе добре. Утре ще има 40 000 на националния стадион и се надяваме всички на една добра и резултатна игра от нашия отбор. И защо не нашия отбор да победи? Все пак ставали сме свидетели на какви ли не чудеса. А по-голямо чудо от нашия любим Левски няма. Затова всички на матча утре и, както казваше Томето Русев, вземете вестниците, може и да потряват. Чао от нас, само Левски!